И здравейте, хора! Ако се чудите защо правя този клип, е просто една малка информация. Значи, Minecraft постоянно нещо не иска да ми тръгне, с каквито и версии да пробвам, то просто не става нищо. С PvP мод пробвах, с много неща, ето на 11.1 там не става, ето чакай да сме така. Пак не става. Каквото и да е, ето и даже ми се сменя. Каквото и да направя, не знам, но... Ето така, чавачи. Да. Даже и да пробвам с... Чакай, Лейби мод. Така. С какво? Както виждате в... там колко много се е препълнил. Даже и каквото да направя, то ми излиза само това. Моля, който знае какъв е проблема, да напише в коментарите. Ето така. Ще да пробвам ето на тази версия. Абе и на тази да правим. В смисъл, ето, пробвам се и не става. Името се опитах да сменя и чайте хора за момент. И да, хора, тук сме. Извинявам се, че ми звъннаха в така неудобен момент. И да продължим. Както виждате, не ми дава и на каквото и да пробвам, просто не ми дава. Но ако някой знае защо е така, моля да напише в коментарите отдолу и да, ще се пробвам пък. Така. Ето. Сейф. Английски Лейби мод. Ето. Не знам защо, но ето и само се, нали, само се включва. Не знам защо, но ето пак. Моля някой, ако знае какъв е проблема, да напише отдолу в коментарите и да. До скоро.